след това не се знае, че може да спечелим гейм. Но като цяло не мисля, че това реши матча и това не беше това. И казах и на вашия колега преди малко, че някои хора се обиждат, когато казвам това, което мисля, и ми кажа, че съм негативен. И затова днеска няма да казвам това, което мисля, и няма да бъда негативен, както те казват. Аз когато съм реалист, те ми кажа, че съм негативен, затова няма да бъда реалист. Ще кажа това, което положително. А положителното е, че имаме една седмица почивка, след това да почваме подготовка за европейската квалификация, в който период се надявам поне малко да вдигнем нивото на игра. Не, имаше и други положителни неща. Положителното беше някои хубави победи. Обратно, който е отбора направи, срещу Франция, срещу Германия, срещу Канада. Положително беше, може би, за доста мои момчета, че така се допълнаха до големия волейбол. Момчета, които, ако имат достатъчно съзнание и желание, могат да вземат само да извлекат позитивите от тези мачове. Колко ли изглежда България да се гласи на Олимпийски игри, да победи Бразилия? Шансове има. Мачовете те първо предстоят, така че сега дали е реалистично или не е реалистично. В един матч, общо взето се надявам, че ако всички са здрави, защото сме прекалено зависими от контузии. Както виждате, нямаме така скамейка дълга и играчи, които могат да влезнат и да заминат някои от основните, ако не дай си може си контузи. Така че първо се надявам, че здрави и естествено се надявам, че в един матч, ако всички направим така, имат ден и играят добре, може да се противопоставим на Бразилия, но ние говорим за Бразилия, но има други два отбора, които преди Бразилия трябва да се бият. Турнира през вид, така че шанс има. Сега вече колко са реални и колко са големи, това вече е.